господа, това е най-новия оркестър, измислен от Живко Бузата и от моя брат Алекс. И едно съобщение от Алекс. Значи вече Алекс не пръска мастика, а пика мастика. За Алекс мръсника, мръсника, мръсника. Специално от Найдо за своя брат, за Алекс. Лати ги на баба Романе, айме пралеске, айме пралеске, за Алекс шампиона, за тежката категория, за тежката категория. 300 лева за оркестъра. Поздрави от двамата братя за своята майка, за своята принцеса, за домакинята специално. Най-вече поздрави и за своя баща, за Бурчо, за ваш патроно. За Бурчо, който пика сите англичани оригинално. Хайде, Бури! Бурчо пика, Бурчо пика, Бурчо пика уиски. Бурчо пика, Бурчо пика. За най-истинския брат, много специално от Найдо за своя брат, за Але. Едно обръщение. По-тихо, колеги, само да съобщя нещо. Значи, който гледа на Алекс в чинията цял живот, Аир няма да виде. Мади кени гречка, не я гяде, мади кени гречка, не я гяде, мади кени гречка, не я гяде, ади кени греда, ту мараде, мади кени гречка, не я гяде, мади кени греда, не я гяде, мади кени гречка, не я гяде, ади кени греда, аман, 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 обо. Capia São chaxe, são mas escapada E continuou mal em dia de guerra Saberão mesmo com dia da liquina Xelen romale, xelen chavale Παρόζευ γοκεράβα κάποιε Οατε γίνα τα βαρομαλέ Ζα μοια μπρατζα Αλέξ Ζα μοια μπρατζα Ναϊδό Ζα δάμα τα σαμπιόνι λελέ